Здравейте. Госпожа Митка Димитрова, предполагам сте вие. Да. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. Познавам, а вие ви гледам абсолютно всяка съботина ден. Добре правите. А сега се виждаме и наживо. Да. Поводът, по който ви търся, е сигнала на вашата племеница Петя Велкова. Да. Тя има един морален упрек към вас. Да. Нейният баща е починал през 2005 година и когато миналата година с майка й посетили гробното му място, с ужас установили, че там е погребан и нейният чичо, ваш брат. Да. По информация това се е случило по ваше желание. Да. Вие така сте настоявали. Не, не съм настоявала, така преценихме. По простата причина, че места вече почти няма, но мен да оставя. И той, неговата смърт беше внезапна. Съжалявам за загубата. Инсулт. И неговото желание беше да бъде погребан в Дражинци. В родното му село, а иначе са Лъвашко. В родното му село, но не в гроба на брат му. Да. В гроба на брат му. Ама докажи, докажи момент. Как... Дай предсмъртно писмо ли е написал, какво ли че до гроба на брат си да бъде погребан? Може ли пак да. Достатъчно условие ли е било желанието на вашия брат да бъде погребан при брат си? Те го докараха, аз не съм знаела, а нямахме време да реагираме, защото те го докараха вечерта, а на другия ден беше погребението. Вие имате семейен гроб в същото населено място, в същото село, нали така? Вашите родители са погребани също там? В една гробница, която е заградена с ограда. И трябваше да се вади цялата ограда, да се разкопава и на ново. А на другия ми брат, който също ми е брат, Бащата на Петя. Бащата. Който, когато последния път влезнава в болницата, те двете, майка и категорично беше, че Петя не може да влиза в такова отделение, защото ще я прихване. Викам тогава... Какво се прихваща? Моля? Какво се прихваща, не разбрах. Той не беше добре с белядроп. Той почти нямаше белядроп. Аз съм влезнала в болницата с брат ми. Не си мислете, както те боли за един пръст, като боли за другия. Аз съм влезнала в болницата. Когато си отидат на Дражинци, питайте дали ли са някакви пари, докато е бил в болница. Запамете си за каквото и да било. Значи преди да почине баща ми, преди това 2 години той беше във Видин болница, от Белогърчик във Видин. 2 месеца с майка ми се редуваме, ме го гледали. След 2-те години той пак се разболя, но не беше така тежко, беше в Белогърчик. Тоест, грижили сте се за баща си, да, докато е бил жив. Там, но друго ми кажете, в какви взаимоотношения бяха двамата братя, вашия баща и вашия чичо? Той рядко идваше, чичо ми. На село той живее в Ловешко село в Дерманци и когато дойде понякога в Дражинци, ако нещо дойде в Ружинци, наблизо е пазара, мине да вижда брат си за половин час, ако не, ако вижда някои хора в Дражинци, които идват до Ружинци, той им казва... Не са били близки. Напротив, винаги, когато той се идва всяка година. Кой определи мястото, където баща ви да бъде погребан? Нейният сина е идвал, нали, дом, защото му казах, че искам, нали, баща ми в Дражинци да бъде, понеже там са и родители, да намери место, нали, за гроб, да... Но както прозвуча от вашето уста, да намери място, едва ли не, така под някое борче, близо до пейка, борче, нали, в гробищата на селото. Да, в гробищата на селото, да, бил е друг кмет, т.е. не сега той е къде е. В момента неговият баща е бил кмет и нали, то по селата там намира место, то наблизо. Но в територията на гробището. Гробището. Добре. Какви са вашите съображения, чичо ви да не бъде погребан в същия гроб? Защо се противите? Ами защото не искаме. Искам един ден майка ми почине, аз съм от дъщеря, може утре да искам аз да бъдем погребан. Та чичо ми си има семейство, жена, деца и да си намерят там. Има място, питах кмета, той каза, че
Те са искали точно на баща ми. Казва му, има и майка, и баща и са починали отдавна да е разкопала. Тето тя казва, че да не щупи ограда, плочи, било и е жал, понеже те не обичат. Нямахме време, не е ми било жал. Нямахме време, защото той 3 дни е седял, жена му беше в чужбина в Германия. 3 дни е стоял в камера. Чакат я да дойде, тогава минават на служение там с неговите колеги, той бил учител, качват го в, как се казва, колата, дето... Катафалка. В катафалка, карат го вечерта, почти в тъмно, и на другия ден трябваше да си пътуват от София с сина му и дъщеря му, жена му трябва да пътува обратно за Ловешко, и преценихме, като съжалявам, не съм знала, че... Защо не попитахте вашата племеница Петя Велкова, която е наследник, неговата съпруга? Това съжалявам, като не съм очаквала, че те ще имат, като имате предвид, че тя е писана на чичо си. На него е записана. Имате предвид, е кръстена на него. Носите името на чичо си. Да, даже баща ми съжалявам, че ме е писал на чичо ми. Понеже толкова години, те никой, нито майка му са имали уважение като към нас, нито тя, нито брат му, нали ви казвам, едва ли през 2-3 години. И ако види някой човек от Ражинци, че отива в Ружинци, казва, кажете на брат ми да дойдеме да се видиме за половин час. И понякога едва за половин час дом. И няма така никакво уважение. Но при погребването на вашия чичо е счупена надгробната плоча на баща ви. Да, за плочата не знам, но има паметника, е счупен. Те са го слушали. Надгробна плоча и паметник, паметника е счупен, само се вижда снимката, първите 2 имена. Без фамилия, роден, починал. Не е верно. Как не е верно? Ще отидем да снимам. Не е верно. Паметника съвсем внимателно. Едва ли са, може да отидем сега. В МВР-то при Иво ли се казваше? Той по телефона диктува. Ходили сме, преди аз да ме викам, ходили сме на местото. Не е покварен гроба, паметника си е сложен. Не е осквернен. Осквернен, точно така. Не е осквернен. Дори и неволно. Това не се е случило. Подреден паметник, абсолютно. Снимка, имена, всичко стои, съжалявам. Госпожо Велкова, но така или иначе, чичо ви вече е погребан в гроба на баща ви. Да. Какво може да се предприеме от тук насетне? Какво искате да се случи? Аз искам да се разкопа гробницата на баща ми отново и искам трупът на чичо ми да не е там. Ние не можем да отидем на гробище. Звучи зловещо. Искате ексхумация? Да, ексхумация искаме. Разложеното тяло на чичо ви, ви искате да си изрови от гроба на баща ви и да се премести? Да се премести. Там има места, кмета е казал, тя лъже. Не, като казвате, че има места, не смятате ли, че същото важи и за вас? Когато един ден си отидете от този свят, дано да е след много дълги години, могат да ви погребат където и да било. Да, ама не, просто не можем да отидеме, майка ми е болна и не може да идеме на гробище. Нито. Какво ви пречи? Еми защото не можем, като отидеме сега ние на гроба да запалиш свещ, да преляш на чичо ми ли палиме и преливаме на... баща ми ли? И просто не искаме, те си отделно семейство. Няма ли са една кръв? Нищо, че са една кръв, но аз искам майка ми един ден, може не да се погреба там. Не искам нищо, че са една кръв. Майка ми е го 1 година, ние не отиваме на гробище. Не е ли важно всичките ви близки да почиват в мир? Да. Важно е обаче. Не мислите ли, че сега, ако слушат този разговор, се обръщат в гроба и двамата? Разбирам, ама това... Просто те са могли там да си намерят место или на тя е било да не разкопа на майка си, да щупи, после няма пари да оправи, а тук е решил небе. Госпожа Димитрова, с кого говорите? Момент, ето сега е кмета в момента, дето е ходил с полицията на гроба да ви каже... Ще го пусна на високо говорител. Здравейте, господин кмете. Здравейте. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. Тук съм при госпожа Митка Димитрова. Водим спор с нейната племеница Петя Велкова. Тя упреква госпожа Димитрова, косвено и вас, че сте дали съгласие
чичото на Петя да бъде погребан в гроба на баща й. Да, след като са минали 8 години, близките имат право да погребат в... Но нека да направим уточнението. Близките или наследниците? Значи, близките, тя е сестра на Петър. Но не е негов наследник. Да. Той има съпруга и дъщеря, която е нисходяща, и случай те го наследяват, а не сестрата. Да. Значи аз няма как да знам, че те са в оттегнати отношения. Той е много добре. Не е необходимо да знаете какви са им отношенията, а просто да изискате удостоверение за наследници, което ще удостовери родствената връзка. Той на другия ден трябваше да се проблеме. Това е много сила от този случай, именно така. От този случай, както се случи, сега това е много сила. При нас. Но сега не е било така. Вие променихте правилата за извършване на погребения. Да, общината ги промени. Трябва от наследниците да са всички съгласни, за да се пуска в един и същи гроб. Когато са минали 8 години. Но разрешението, което сте дали миналата година, как го оценявате към днешна дата? Ваша грешка или... Това е ясно, но мисълта ми, вие как към днешна дата оценявате постъпката си от преди година? Намирате ли, че сте допуснали пропуск, грешка или смятате, че сте постъпили правилно? Значи аз смятах, че съм постъпил правилно, но де-факто излиза, че не е така. Да, кой направи гробницата на баща ти, след като вие дойдохте от руженци с двойчовците си, с ръцете в джобовете и с инструментите му. Много помпозно звучи. Гробници ли правите? Да. Винаги правиме гробници. Да. И седат отвънка на пейката, защото след този случай, когато отказаха да го гледат, ние скъсахме всякакви отношения с тях. И не говорихме. Те за това се амбицирали така. И... А каква беше причината вие да не отидете на погребението на нейния баща? Да, тя не е дошла в пружинци. Така? Да, не е дошла в пружинци. Направихме трапеза след погребението. Тя не е дошла. Пак нито чичото... Тя не е седнала на трапезата, да, и не е отишла на погребението. Да. Ама погребението... Да, защото после синът иска да го свалиме, баща ми малко драженци пред къщата. Да минат поклонения с драженци. Но това да докаже, че тя направила гробницата. И... Какви... Откъде на къде тя направила, като те... Кой плати? Значи, не е това, бе. Ние сме я направили с наши средства. Брат ви, приживе, оплаквал ли се от неговата дъщеря, ваша племеница? Да. От съпругата си? Да, майка ми е гледала, защото живееше в Дражинци. Имаме снимки. Имаме снимки, къде се е снимала с майка ми. Тя държи в ръцете, тя дъщеря ми по-голяма. Докато отидаха в Ружинци. И последни път, когато отидахме, много грозна приказка е това, да че кажа. Вика, нямаш си не представа, че ме рани с глупостици. Кълна се, кълна се пред Бога. Във внуците се кълна, в сина се кълна. Ако това не беха думите на брат ми, че накрая не е имала никакво отношение към брат. Госпожа Велкова е изричала жестоки обидни думи по адрес на вашия брат. На точно последния път, когато бяхме с брат ми, и брат ми се ядоса, за да не стане по-лошо, излезе навън. Огорчавали ли сте го причина? Не, това е лъжа. Да се заклеем на сина. Аз се заклеям на сина ми. Това е лъжа. Баща ми през цялото време, ние 2 месеца лежиме в болница, сме го гледали и сме бил с нас комшиите. Значи аз, ако мразим баща ми, ще тръгнем ли да се оплаквам? Това са техни лъжи. Откакто разбра как стоят нещата, и поне и той вика, и той накрая казал, ей, за какво ще ме храниш, за това, че съм те отгледал, а отгледа и сина й, и сина й. Писаха сина й на негово име, Спас, и те отидаха и да видите какво им е отношението, това е мъж вече, и отиват, що ги е яд, че са писали на брат ми, който го отгледа, и му преправят името и става Валентин вместо Спас. И сега... Смениха му името? Да, по съдебен път. Писа... На каква възраст е бил тогава младежа? Мали, че още беше. На 2-3 години или колко ли е бил. И му смениха името на сина ми. Сега, аз съм искала на баща ми с
буквата съна ни дай нещо Светозар, обаче той искаше спас. И майка ми ме накара да го пишем, аз съм искала на баща ми да е само буквата, понеже това име е старо и не ми харесва. Не искам, нали, синът ми да е същото име като баща ми. Само буквата да е. Но той се беше разсърдил. И майка ми, като бехме в родилното, пише го на баща ти. Но детето така стана на 2 години някъде. Просто не можем да кажем да му се радвам спас. Все едно, че на баща ми се е радвам. Искам да е с буквата С. И му казах, че четирам да сменим, той се разсърдил. Да разбирам ли, че детето, докато е носил името на баща ви, вие не сте го обичали? Не, не, че не го обичам. Просто не можем да... Не можем да се радвате. Ама не, просто не можем да кажем, нали, за това име, що също като на баща ми. Просто не става ясно на кого се радвате, на детето ли, или на баща си на кого се радвате. Да, можем, да, това искам да кажа. Ама много е безумно това, което ми казвате. И аз му казах, нали, че искам да го впишем, че го сменим, обаче да е Светозар. Защото викаме на дете. То съм останал пружинци прекор, некои, нали, деца и други знам. И той се разсърди, не ще мако, не е точно това име, какво знаеш, прави, аз се ядосах и смених друго, нали, Валентин. Обаче това е лъжа, че аз не съм приела родителите си. Може ли, ако не обичам баща ми, ще седим ли, че да седим? А леле ви, дали ви прие? Леля, те явно не, защото те, откакто майка ми се ожени, нито имат към нея уважение, нито към мен, нито сестра ми. Аз съм имала брат, който е починал на 24 години, след 6 години след брат ми почива баща ми. Разберете колко ние тормоз имаме и мъка. Питайте, майка и... А там чека да говори, че е починал и едва ли е седял при мен. То се радеше от епилепсия. Епилепсия и си гълтеше език. Остава сина си. Остава сина си, майка и отива да живее с нея при виетнамеца. И оставят брат ми и детето, Начко, сами. Майка и стана вярваща и казаха, че трябва да се молят и да спрат на детето лекарствата. Спират лекарствата и ходят... Майката на Петя е спряла лекарствата на детето, не им брат, за да почине. Той голям мъж, 20 годишен, мисля човек. Спират лекарствата, понеже е вярваща, и няма да пие лекарства. После обвиниха пак брат ми, че не се моли, че не вярва, че пие. И затова детето си глътна езика, така го правише. Немаха време да реагират и Начко. А питайте, защо го закараха в Медковец? А не си го закопаха в Ружинци? Те пък го закопаха в Медковец, защото там е майка й. И сега не мога. Питай ги колко пъти ходят. Трудно е да се живее във вашата фамилия, още по-трудно е да се почине. А най-трудно е да се избере място, където да бъде погребан.